Днес стотици милиони хора по света зависят от горските ресурси. Приблизително 13 милиона хектара гори се изсичат само за година. Старите гори се фрагментират, променят и изчезват. Заедно с тях изчезват растения и животни, ерозират терени, влошава се микроклиматът. Европа е най-засегнатия континент. Авторски филми и документални сериали. Оригинални истории и любопитни информации. Виж България по телевизия Туризъм. Местообитанията, наречени още хабитати, са сложна и неповторима комбинация между микроклимат, почви и свързаната с тях растителна покривка, дом за много животински видове и съобщества. Гората има огромно екологично значение. Тя съхранява водата и въздушната влага, обогатява и пречиства въздуха. Тя е дом за много растителни и животински видове. И това са само част от нейните функции. Подобно на местообитанията, всичко в природата е свързано. Грижейки се за гората, човек подобрява естествената среда и качеството си на живот. Както на себе си, така и на идните поколения. Човекът също е част от природното единство. Гледайте филма по телевизия Туризъм. Телевизия от пътешественици за пътешественици. Това е телевизия Туризъм.